Кажи какво си спомняш тогава? Защо казваш, че бебетата били летяли? В едно нещо. Мисля, че го сънува. Не го сънуваш, това е истина. Това са ти първите спомени. Как по тебе са налепени разни кабелчета, нали така? И какво още си спомняш? Огледай се настрани. Удавих се. Точно така. Ти се удави като се раждаше. И после какво си спомняш още? Мисля, че почти умрях. И друго? Мисля, че плачех. Плачеше много, да. Защо плачеше? Защото беше самичка там в онази кутия. Защо? Еми, Защо трябва да ги слагат така? защото бебенцата ги слагат в кутии. Такива бебенца, където са се удавили. С вода? Не, със специален въздух. Нарича се ковиоз тази кутия. Това са много важни спомени и ако сега не си спомниш да ми кажеш нещо да го запишем, ще ги забравиш, защото те се забравят тези неща. А това е много специален спомен. Просто се опитай да огледаш спомена си и да ми разкажеш всичко за това, което си спомняш от тогава. Ти кажи малко неща, айде. Ами, примерно, какви звуци си чувала наоколо? Чуваш ли другите бебчета как плачат? Мисля, много не си спомня. Или за първи път, като видя мама или мене? Мисля, че първо видях теб и първата ми стъпка беше ей тази. Тази стъпка. Ти за първи път проходи с мене. И мама не повярва, като и казах, че си проходила. Помниш ли как за първи път проходи? Как падаше постоянно? Мисля, Какво си спомняш? много не си спомня. Много. Добре, нещо друго. Какво си спомняш? С баба Доби нещо спомняш ли си? Тя ми казваше да ходя да спа и аз така динг-динг, като ходя да спа. Тя ми тикаше Звънеше на едни метални пръчици. и гледах вълка с зайчето. И помня металния филм, дето зайчето гледаше от него и плуваха. Но погоди. Да, но погоди. А помниш ли сутрин, като ходихме на детска градина? Аз ти пусках първо филмче да гледаш. О, да. Като се събудиш, пусках ти едно филмче да гледаш, докато се ококориш и аз през това време те обличах. И всяка сутрин те возих на детската градина с колата, помниш ли? О, да. И после те взимах. Винаги. Добре, имаш ли някакъв друг важен спомен, който искаш после като пораснеш да си гледала как си мъничка и го разказваш? О, да. Айде, разкажи. О, гледах онзи и баба Доби ми пичеше картофчето. Какво гледаше? И баба Доби пушеше. И ти пушеше, но аз ти казах да не пушиш, като бехме тук. Когато се разделихме с мама, аз почнах да пуша. И сега вече спрях, защото ти ми каза да не пуша. Аз съм господарката. Ти си господарката, точно така. Аз казвам какво да правиш. И какво направихме преди малко? Какво сготви ти? Разкажи. Какво сготви преди малко ти?
Какво сложихме в хладилника?